Здравейте, приятели! Набързо правя едно кратко видео относно това проблема, който имах с спирачките скоро. Проблема беше следния, казвам набързо. Колата по време на движение имаше загуба на инерция, вследствие на което установих, че проблема е в спирачките. Не в спирачен апарат, в четирите колела. Първия майстор, при който отидах, тъй като бях на път на връщане от Търново, влязах в Казанлък, в първия сервис, така, и майстора каза, че това било някакъв проблем в датчик на странично и, как го нарече там, напречно успоредно ускорение. Този датчик командвал системите на ABS и ESP, съответно там. Нали, аз не разбирам от сработването на тези системи в детайли, но според беше в този датчик. Нямаше как да реагира по никакъв начин, беше почивен ден, прибрах се. После в понеделник посетих сервис в града, в който живея. Айде ще го кажа най-накрая, това е Карнобат, югоизточна България. В сервиза ми казаха, направиха диагностика, закачиха колата на живи данни, не показа грешки и казаха, че проблема е в спирачната помпа. Не връщала налягане и съответно спирачното усилие не е нормално и автомобила има този проблем. Оговорих се час с майстора, отидах, него го нямаше в същия ден, не ми вдигна и телефона, жив и здрав да е, както и да е. Отидах в друг сервис, но вече бях купил дори спирачната помпа за смяна и му казах на майстора директно да ми я сменят и да се надявам, че проблема ще бъде решен. За щастие проблема действително беше решен и проблема се оказа в спирачната помпа. Сега вече няма задържане на колелата, всичко е нормално. За щастие успях да спася дисковите, не ги прегрях жестоко да се изкривят или да станат сини или лави и да се наложи да ги сменям, както и накладките. И така, вчера друг малък проблем, той не че ще е малък, ама пак пари. Ей, тука, той не се вижда много добре, една шупла на магистралата с 120 карам, изхвъркна камъче от колата пред мене. Намерих в Бургас сервис за автостъкла, който само по телефона проведах разговор. Казаха, че 40 лева струва услугата за лепене на шупла, обаче сега като гледам вече на светло колко е голяма и как са тръгнали такива малки лъчи отстрани, имам съмнение, че може и да не стане работата и най-вероятно може да се наложи да смени стъклото, ама това ще го споделя малко по-нататък. Виждате вече зимен ден, студено е, гадно е времето и вече няма климатик, пуснали сме се топличко, парното и се возим. Айде, чао за сега.